Здравейте отново. Наред е следващата пратка. Китай. AliExpress, China Post. Адресирана до мен, опакована. Картонче, така картонена кутийка. Кое е написано като съдържание. Лацкавим филм. Най-вероятно протектор някой или ще видим кое е. Не изглежда да е нарушена целостта на опаковката, пък и вътре на стоката. Ще видим. Ето тук е ОК. Okay. Тук има нещо леко натиснато. Вижда ли се? Ето, но ще проверим. Време е да отворим. Така. Да. Стъклен протектор. Стъклен протектор. Трябва да видим за кой модел телефон беше. Мисля, че за HTC. Интересно тук. Кърпичките за почистване. Първа стъпка, втора стъпка. И това е абсорбатор на прашинки. С него много, много хубаво и много лесно се събират прашинките, които остават така на екранчето, за да може да прилепне протектора без грешка и след това да няма под него прашинки и някакви остатъци. Така, здрав е. Ето, дебелината какво е. Добре. Добре, този път нямаме никакви претенции към нито един китайски доставчик. Накратко, видяхме, разопаковахме, доволни сме. Чао, чао. Лайкове искам.